Chris com beats. Yeah. E são os kids. Tens do Memba Yagi fana. Tens do Memba Yagi fana. Tens do mene nigi puska. Tens do mene nigi puska. Zacete da soča tavana. Gore, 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 gore. Fjaki duri da se puskam. Fjaki duri da se puskam. Idem za džangara i džumbiša. Idem. Hiljada manjaka je tuka s mene. Njama koj da ni spre i da tičat. Njama koj, njama. I njima je beza tebe. I njima je beza tebe. Tvo še napravi siga, kakvo be? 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 Pitam ta kakvo be? Kakvo be? Kakvo be? Kakvo be? Ma kakvo be? Kakvo be? Kakvo be? Poznam tija det prodavat i tija det si kupuvat. Тия дед ги пазят и тия дед всичко чуват. Потените на бара, дето ми фърат белтъци. Гамените в квартала, дето не пускат вандъци. Тез балъци могат само да са факат. Ти да знаят, тия дето харесват на мен ми лапат. Да, що сме яки надъхани. Действаме ти се, но бият хиляда топани. Докато те почиват, ние бачкахме. Докато бяхме зле, не се оплаквахме. Влязал си веднъж, вече няма. Няма не, всички ще валашкаме. Тез до мен баяги фана. Тез до мен баяги фана. Тез до мене не ги пускат. Тез до мене не ги пускат. Ръцете да соча тавана. Горе, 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 горе. И фяки дури да се пускам. И фяки дури да се пускам. Идем за джангъра и джумбиша. Идем. Хиляда маняка е тука с мене. Хиляда маняка. Няма кой да ни спре и да тича. Няма, няма, няма. И нема е беза тебе. И нема е беза тебе. Кво ще направи сега? Кво ще правиш, кво ще правиш, нека видиш, кой не знаеш как се пръскаме тунай. Титит сос, някак да спре, тук сме да мачкаме, отмахали и скачаме. Но газ, газ, даваме на къс, бас подаваме на бас, да се хванем ве. Ей, че там откъдето идваме, няма да мой да дишат, им ръдни са, че миришеш ве. Нямаш сос, нито имаш флекс, спомня като бях небесни, съм Калед, ма we the best. Нашто е ръдн, това ще е киван, ти си тъп, ти си риба, мой твойта пак ми намигна. Никога не би разбрал какво ми е на мен, някога живял ли си ден за ден. Един път стана, ама втори път не, весел махал с наляво, подаваме масето. Тез до мен баяги фана, тез до мен баяги фана. Тез до мене не ги пуска, тез до мене не ги пуска. Ръцете да соча тавана, горе, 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 горе. И фяки дури да се пускам, фяки дури да се пускам. Идем за джангъра и джумбиша. Идем. Хиляда маняка е тука с мене. Хиляда маняка. Няма кой да ни спре и да тичат. Няма, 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 няма. И нема е беза тебе. И нема е беза тебе. Кво ще направи сега? В махлата съм си в нас, баси кефа. Махаме глави си, майски фас, баси кефа. Тук мъглата е под нас, баси кефа. Който е срещу нас, значи е срещу успеха. Ей ти, дето сипваш, я зафакай. Дето много коментираш, я зафакай. Не е заплаха, брат, просто вари, зафакай. Чули ся любимия цитат, я зафакай. Какво бе? Какво бе? Какво бе? Какво бе? Какво бе? Какво бе? Питам та какво бе? Той свят пълен с грехове. Аз съм като монахиня. И май бе. Тез до мен баяги фана. Тез до мен баяги фана. Тез до мене не ги пуска. Тез до мене не ги пуска. Ръцете да соча тавана. Горе, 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 горе. И фяки дури да се пускам. Фяки дури да се пускам. Идем за джангъра и джумбиша. Идем. Хиляда маняка е тука с мене. Няма кой да ни спре и да тичат. Няма кой, няма. И нема е беза тебе. И нема е беза тебе. Какво ще направиш сега?